Как да разбърквам картите Ленорман, така че да получа стойностно гадание? Сега ще ви разкажа как се случва това. Обикновено казваме, че когато започнем да задаваме въпросът на самата колода и започнем да разбъркваме картите, т.е. както се месите сте, държите картите в едната ръка, с другата започвате да ги размесвате и те влизат една в друга. Задаваме въпроса, стоим концентрирани върху него и мислим само за него. Казваме, че разбъркваме до достатъчност. Какво означава до достатъчност? Това е вътрешно усещане, което човек сам си наработва и сам разбира колко още да размесе колодата. Това няма как да бъде обяснено с думи човешки, не е по толкова лесен начин, защото има хора, които са с по-сложни казуси. Има хора, които се вълнуват повече. Има хора, които идват при нас с ясен, конкретен въпрос и искат да получат знания тук и сега и те не се страхуват от отговора. И още един куп подробности. В зависимост от всичко това, вие ще имате различно усещане към всеки един въпрос и ще размесвате различно дълго. Тоест, вие започвате да месите колодата, задавайки въпроса, повтаряйки го, държите го в концентрация в главата си, заедно с името и рождената дата на човека. И в един момент вие ще усетите, че стига толкова съм месил картите. По време на самото размесване, всъщност, вие получавате въпросът, знанието за въпроса, който идва от тънките пластове, там откъдето се извлича информацията, защото самият въпрос, който задавате, неговия отговор не се съдържа в самите карти. Отговора се съдържа в тънките пластове и полета, откъдето ние го извличаме. В един момент вие ще усетите, че толкова е достатъчно. И когато приключите смесенето на картите, вие трябва да разцепите колодата, държите я плътно в носещата ръка, в която са били, с другата ръка, с която сте месили, с един пръст приплъзвате част от колодата напред, докато продължавате да я държите, горе-долу около 50%, 60%, понякога са 40%. И като бутнете напред тази част, със същата ръка, с която сте бутнали, просто хващате този отрязък от колодата, който вие сте избутали напред и го слагате в долната част на колодата. Не обръщате картите, в Ленорман не работим с прави обърнати карти. Те си имат светла и сенчеста страна. И така, като сте разцепили колодата и половината от картите са минали от долна страна на колодата, вече колодата ви е готова за работа. По този начин разбъркваме и така работим. Всичко най-добро, мили хора! С вас беше Фрея.